фирмите на изток, така да кажем, и на развиващите се пазари, тези, които 70-те, 80-те, 90-те години не са били толкова напред, всъщност те в момента използват все по-силни технологии, все по-високи технологии, все по-нови технологии, за сметка на, нали, колкото по-на запад отиваме, ние сме някъде по средата, но ако върнем още малко назад темата от днеска Германия, нали, в Германия винаги там софтуера и данъчната система е толкова сложна и проблематична за ориентация. Българската е по средата, а да кажем в една Кения, където имахме досег скоро, там са премахнали касовите апарати. Там техния НАП има отворен софтуер, който е изключително качествено написан, предлага на малките фирми достъп, те могат да си продават през абсолютно безплатно ERP, така да го кажем, а пък за по-големите се интегрират с това нещо и те не подават ДДС дневници, няма комуникация. Изобщо правиш продажбата, НАП веднага знае за какво става въпрос.